Валери, вие ли сте човека, чието показания прочетохме в различни медии в последните дни, които сте давал пред полицията във връзка с Иво Калушев и вашите отношения, и включително и в интервю с майка ви тази вечер? Да, аз съм този човек. А, защо решихте да се свържете с полицията и кога стана това? Аз се свързах първоначално с ГДБОП а, около 2022 година. А, трябва да не съм 100% сигурен за точната година, трябва да възстановя това, защото имах опасения, че това, което се е случило с мене, може да се случва най-вероятно и от години с Николай Ники Златков, който по-настоящем вече е починал. И тогава дадох показания пред хора, които се представиха, че са агенти на киберпрестъпност от ГДБОП. Надеждата ми беше, че това нещо може да се разследва, да се установи дали също нещо се случва или не, защото аз, макар и да съм имал подозрения, никога не съм го наблюдавал пряко, не съм виждал сексуални актове от страна на Калушев към Ники. Но за мен беше много логично това нещо да се случва и да се продължава този модел. И още повече, че знам и от преди това, че той е живял с Деян от непълнолетна възраст. За мен беше просто логично, че това може да се случи и ми се щеше да се направи разследване и да се предотврати, ако това нещо се случва. Понеже има много хора намесени в тази история и е добре да даваме контекст. А, ако искате да започнем да изчистим по отношение на показанията, понеже вие влизате в публичното пространство с тях, след което да се върнем назад в историята, да изясним кои са тези хора, за които говорим. Те вече по един или друг начин са станали публични, но вие сте един от малкото очевидци и единствения човек, който така публично излиза и говори за проблемите в тази общност, проблеми, от които вие също сте страдал. Повечето хора, които виждаме, защитават вече покойния Иво Калушев и неговата група. Това, което ще чуем сега, е доста по-различно. Много прочетохме по един или друг начин с течове от страна на полицията, където вие сте давали показания. Разбираме, че сте давали показания многократно. Кога е било това? Колко пъти сте разговаряли с полицията и сте давали показания за това, което се е случило с вас? Така, значи, пред, включвайки, нали, към правни органи или разследващи органи, включвам и ГДБОП, разговорите ми с ГДБОП, общо става въпрос за 4 случая, като конкретно сега покрай случая Петрохан, до момента съм имал 2 разпита официални в МВР и после в областна полиция, които се състояха. Да, Областна дирекция на МВР. Кога бяха те? Доколкото разбирам и от предварителния ни разговор, говорим за 4 февруари. Това е след убийството, първото, тримата човека намерени убити в хижата. 4 февруари. 4 Какво се случи на февруари. 4 февруари? На 4 февруари дойдоха няколко човека, по спомен 5, дойдоха там, където се намирах по-настоящем, на къщата на Краево, в която аз се намирах в този момент. Те дойдоха без предупреждение и ме взеха и ме отведоха в МВР, където ми казаха, че ще дам показания. Направиха един бърз оглед на къщата, провериха дали всичко е наред и след това се качихме заедно на колите, аз се качих в собствената и продължихме към София. Където давате подробни показания за вашата история. Точно така, където се случи подробен разпит, в последствие се взеха и показания, които бяха оформени в писмена форма. Тук е хубаво да спомена, че на етапа, на който вече се дадоха тези първоначални писмени показания, аз вече бях говорил доста време, не бях
предложиха ми в един момент там кафенце, но не бях нито закусвани нито такова и на момента, на който давах тези показания, част от причината да бях толкова скъдни, бяха, че бях и много изморен и стресиран, а и до голяма степен а, така, в едно все още прясно чувство на шок от цялата работа. Разбира се. Преди да стигнем до вашите показания след смъртта и на Иво Калушев, вече и на 15-годишния младеж и Николай Златков, да се върнем към 2022 година, когато вие по собствена инициатива решавате да свидетелствате за сексуални посегателства и финансови злоупотреби спрямо вас. С кого говорихте тогава? Тогава общо взето говорих с двама човека, двама агента, които се представиха, че са от ГДБОП. Единият от тях, доколкото си спомням, беше шеф на отделението на киберпрестъпност, но не мога да ви кажа неговото име. Другото име дали да го споменавам? Или... Не, няма нужда. По-скоро... Това е наша работа да потвърдим тези неща. Да, окей. И тогава аз говорих с тях, обясних им много надълго и на широко цялата история, казах им за плаването, за паричните дарения, нали, които аз съм помагал да се случат, които идваха от майка ми. В последствие, като станах пълнолетен, изтеглих собственици пари и от мен самия, и които нали, за сексуалните ми взаимоотношения с Калушев, за подозренията ми, нали, които са така подбудата аз да се опасявам, че това нещо може да се случва в момента на едно невръстно дете, нали, което се появи там, заживя изключително бързо с него и за което аз подозирах, че може също да се случва също като с мене. Тогава получавате ли някакъв писмен документ във връзка с този разговор и какъв е статута ви? Разбирате ли всъщност какъв статут имате в този момент? На свидетел, на подаваш жалба или разясниха ли ви изобщо? Не, т.е. те ми обясниха, аз първо помолих за дискретност и исках най-вече да се предпазя себе си, да не стане така, че по някакъв начин тази информация да изтече предварително, преди те да са направили разследване. До кого? До Иво Калушев? Да достигна до Иво Калушев, което и в последствие се оказа, че се е случило, нали, такова изтичане на информация. Вие страхувахте ли се от него? Да, се страхувах от него, не толкова, че... Да, бих казал, че се страхувах от него, от други хора да не замеси, да не се случи по някакъв начин, може би дори за живота си бих казал. Добре, казвате, че това е изтекло до него. Защо смятате така? Имаше случай, в който след като подадох това заявление, въпреки че бях уверен от агентите, че това нещо в момента няма да достигне нито до родителите ми, или ако достигне само до баща ми, т.е. аз се опасявах, че майка ми, която е тясно свързана с тях, няма да бъде информирана за това заявление, защото се опасявах, че ще има обратно изтичане на информация към Калушев, с който тя беше изключително близка. И най-вероятно тя ще му каже и той ще разбере и в смисъл, че ще вземе мерки за прикриване. Вместо това, това, което се случи в последствие, беше, че майка ми, доколкото разбрах от баща ми, се извъннали да я попитат, тя когато е била в Петрохан, където аз на този етап не мисля, че дори знаех, че те са обратно в Петрохан, че са се преместили. Бях чул слухове, че са в България, но не знаех конкретно къде. В един момент научих, но не помня кога. Тогава разбрах, че тя е получила обаждане, ако не се лъжа, от ДАНС, но за това не съм съвсем сигурен, в което те питали, знаете ли къде ви е колата? Тя май е открадната. Случайно, знаете ли къде ви е колата? И тя казва, знам къде ми е колата. Да, вие защо я издирвате? И те казали, получихме сигнал, че е открадната. И в последствие, те явно по някакъв начин са се раздушили, така да се каже, защото в последствие знам, че майка ми е казала на баща ми, ти знаеш ли, че всъщност Валери е подала сигнал,
чух и от други места чух за изтичане, че най-вероятно те знаят и така нататък. В момента ми е малко трудно да се сетя откъде. Добре, няма значение. Вероятно ви е мъгляв също така и този период. Втория път пак се срещате, доколкото разбирам, пак през 2022. Кой беше там и как протече срещата? Втората среща, която се случи, която беше отново в една градинка, тогава бях въпросният агент, но не беше същият началник на отделението киберпрестъпност. Тогава дойде някаква жена, която той представи тогава, че е част от разследващия екип, която тя пожела аз отново да представя историята. Каза, че в смисъл, общо взето ме питаше въпроси, които аз мислех, че преди това са били обсъдени, че тя е добре наясно и че вече се правят неща, но според мен проверяваше за съответствие, нали, в показанията и така нататък. Да, това... Имаше ли някакъв момент, в който се почувствате, че не ви приемат много на сериозно? Имаше такъв момент. Той беше моментът, в който въпросната жена, която съм бях виждал в този момент, това трябва да уточня, че се случва преди работа, нали, преди работно време, сутринта, беше и относително студено и тя тогава ме попита, каза, аз също ще си взема една биричка, ти искаш ли биричка да си вземе? Аз се очудих и казаха, майтап ли е, нали, шегувате ли се, то е супер рано. И тя каза, аз ще си взема ти, ако не искаш. Тя действително си взе биричка тогава. Не знам дали жената, нали, Да, не спекулирам, но дали е имала проблеми с алкохол или ме проверяваше дали аз не съм залитнал нещо по чашката, но това се случи тогава и аз доста така се очудих. Да уточним, че при първата среща, когато вие за първи път разказвате на МВР какво се е случило с вас, тогава ГДБОП, по ваши спомени, не сте сам. Има и ваш приятел ви придружава. Да, имаше един приятел, който знаеше за това. Аз му бях разказал какво се е случвало в Мексико, а и в Краево преди това. И той тогава ме запозна, той ме свърза с агентите от ГДБОП. Тоест, има кой да потвърди, че такъв разговор се е случвал, предвид на това, че вие документи нямате. Тоест... Да. Добре. И вече последната ви среща с МВР е след убийството на Връхоколчица, когато приключва живота на самия Ивайло и на двамата младежи. Кога за последен път всъщност давахте показания? Последният път, който давах показания, беше всъщност вчера вечерта, когато аз отидох на място и предишния път беше на 4 февруари. Тоест, това са два случая един след друг, в които аз давах показания и те бяха записвани, като вчерашния беше доста по-дълъг. Има ли дадоха ли ви номер на преписка, знаете ли прокуратурата присъствала ли е? По принцип е нормално, когато сте свидетел и давате показания, да ви се предоставят и писмени документи, за да може да проследите какво се е случило с вашите свидетелства. Да, на този етап не съм получавал номер, нито след срещата си с ГДБОП, нито в МВР съм получавал някакъв номер. Те предложиха ми единствено, си спомням, като че ли на първия разпит, който се случи на 4, ми предложиха, ако искам да си взема собствените показания с мен. Но номер не си спомням да съм получавал въобще. Какво смятате за това, че показанията ви излязоха в медии? За мен това е абсолютно очевидно лик, за да го кажа на български, изтичане на информация. Нямам друго обяснение, защото въпреки че аз съм споделял и с мои приятели и близки хора, през годините съм им казвал какво се е случило, най-вече на най-близките ми, точно тези показания и начина на специфичната формулировка, от която аз, въпреки че не останах достатъчно доволен, съм аз виновен за това, че не исках корекция, още една, защото аз бях направил една корекция, в която формулировката, нали, как аз съм останал доволен, които не бяха моите думи, това нещо беше изключително специфично. И за мен това е абсолютно, как да кажа, категорично мога да предполагам, че
има изтичане конкретно от тези показания, даването на тези показания На на четвърти. четвърти. Защото когато говорих с ГДБ, аз не си спомням да съм бил записван. Тоест, спомням си, че съм водил разговори с тях, нали, и по телефона, и в Телеграм и така нататък, но точно тази формулировка никога, тя и напротив е била доста различна. Когато дадох показанията в МВР, аз казах, че това е странно за мене и се каза, аз чух суперлативи човекът, искаш ли да направим все пак преписка? Аз казах, не. А причината, поради която чух суперлативи, беше, че аз изтъквах, че с тези хора се е случвало, нали, и първите пъти, в които съм карал кола, се е случило с тях, че те са ми помогнали за някои неща, т.е. че не е черно-бяла картинката и че разбира се, че има и позитивни неща в цялата тази ситуация, защото той ми зададе въпрос, защо аджеба ти толкова време, нали, все пак как оцеля, ако е било толкова ужасно. И аз бях длъжен да кажа защо. Добре, сега вече мисля, че е добре да се върнем назад и да обясним точно какво се е случвало, макар че вече по един или друг начин това стига до обществеността, но не и с вашите думи. И не сте имал нито веднъж възможността да разкажете нещата и дори да се защитите, защото днес се чуха неща, които звучаха чак сякаш и като обвинения към вас, включително и за това, че вие сте човека, който е докладвал срещу Калушев. Майка ви каза, че вие сте бил наркозависим и затова ви е изпратила там. Това е Краево и това е през коя година е и как ще отговорите на това? Така ли беше наистина? Това, което каза майка ми, в интерес на истината, частично е вярно. Аз пушех трева, марихуана, взимал съм и това, което каза също за тестовете, което те ми правиха тестове, също беше вярно. Нали, важно е да се уточни, че никога не съм взимал, нали, хероин или не съм бил на някакви тежки наркотици, защото тя каза синтетика. Синтетични канабиноиди съм пушил, защото исках да продължа да пуша марихуана и това нещо не се случваше лесно, тъй като те ме следяха. Тяхното притеснение на родителите ми основно беше свързано с това, че сестра ми, която доста бегло беше спомената, имаше параноидна шизофрения. И те абсолютно логично хората се притесняваха, че и аз също мога да развия такава, което си е логично притеснение. Това се случва, аз се запознах точно покрай въпросните ми експерименти с психиделици. Се запознах с Калушев. Под психиделици имате предвид марихуана? Марихуана, да. Пробвал съм, един път съм пробвал и гъби, но това не беше редовно. Нали. Да, тоест, да кажем, че сте наркозависим към този момент, приемате ли, че е било така? Аз определено не бих се определил като наркозависим или поне не в нали, в класическия смисъл на думата. Тоест, може да има психологическа зависимост. Аз обичах да пуша трева, но звучи като някой, който е бил нали, на тежки наркотици, който едва ли не е бил в абсолютно нечовешко състояние. Наистина не бях тръгнал по така хубав път, не бях адекватен. Оценките ми със сигурност са намалявани, но определено нали, да бъда изкарван, все едно съм бил на прага на лудостта или абсолютно окаяно човешко същество, това не е така просто. И майка ви запознава, тя също така казва, т.е. потвърждавате, че тя ви запознава с Иво Калушев и вие отивате да живеете в Краево. На мястото, което сега всъщност е... Вие живеете на същото място. Т.е. притежавате тази къща. Да, аз притежавам тази къща. Тя беше закупена от майка ми на мое име с нали, цел аз да се превърна един ден с надеждата, че ще се превърна, както тя сама каза, между другото, в духовен водач и гуру, както Ивайло Калушев. Нали, това бяха нейните надежди. Те и така и бяха представени тогава, когато къщата се продаваше. Аз се запознах, през майка ми се запознах точно така. Тогава аз лично проявих интерес. Тук е важното уточнение, че майка ми е предлагала аз да се запозная с Ивайло Калушев още преди аз сам да изразя интерес. Преди години, не мога да ви кажа точно коя година, но съм бил значително по-малък, може би на 12 годишна възраст, не мога да ви кажа точно кога, но аз си спомням, че тя ме заведе в една стаечка и ми каза, искаш ли аз да те заведа на едно място, там ще се случват едни учения, едни много специални учители и така нататък. Аз тогава просто, нали, като дете, за какво ми е това?
И това така и не го направих. А в последствие, когато аз нали, вече пушех трева и се чувствах, че съм открил един нов свят, така да се каже, свойствено, тогава вече аз почнах да се интересувам и от осъзнато сънуване. Нали, в един момент почнах да чета такава литература, да гледам такива филми и исках, се сетих, че тя ми беше предлагала такова нещо през годините, ми го е предлагала тайно от баща ми, тя наистина, както изтъкна, много го криеше от него. И аз си казах, абе, твоите хора дали не може да ми кажат за сънуването повече? И така, о, да, ще ви свържа. Свърза ни първо, ако не се лъжа, по скайп ни свърза с Калушев и в последствие си оговорихме среща, която се случи. Помня, че се срещнах с него и Деян тогава. Деян Илиев, Деян, който е дясната му ръка. Деян Илиев е, не е от хората, които пострадаха в тези дни. Да. да, Деян Илиев, Илиев му е фамилията. Коя година е това? Ам, 2011? Трябва да е било 2010-та, според мен. Малко ми е мъгляво цялото нещо, както и казах вече по какви причини до някаква степен. Малко ми е мъгляво точно в коя година, но аз си спомням, че бях на 15, т.е. нямах навършени 16 години. Колко време след това заживяхте там? През цялото време, без да си спите вкъщи при вашите родители. Да, това също е относително мъгляво, защото между запознанството ни и окончателното ми заживяване там мина известно време, в което нали, аз първоначално отидох и на Краево първо отидох при тях, т.е. имаше и посещение на пещера, което си спомням, че се случи през зимата на същата година, т.е. аз мисля, че е 2010 година по спомени. Тогава си спомням, че даже имаше нали, очудване от страна на нашите, защото нали, около Коледа и нали, празниците, когато типично трябва да сме с семейството, аз отидох на пещера. И кога точно се пренесох там, беше в рамките на месеци, т.е. не мисля, че е било дори цяла година. Но това е било насърчавано. Това беше подпомогнато и насърчено от Калушев и от... нали, всички помогнаха този процес да се случи по един или друг начин. Има и други хора, които са така говорили с мен, виждал съм се на срещи с тях. С Невена също се виждах в една сладкарничка, която беше около Александър Невски тогава, нали, само с нея, едно на едно. Съм се виждал, спомням си, че... Това е една от най-приближените на Ивайло Калушев, понеже за първи път споменавате името Невена. Невена Стаева. Невена Стаева, да. Тя и Деян бяха най-близките, така ги възприемах хора на Калушев тогава. Те живяха заедно на Краево. Опитваме се да установим връзка и с тях, да кажа, че разбира се е редно да се говори с всички заинтересовани страни, стига разбира се те да имат желание. Mm-hmm. И заживявате вие в Краево. Да. Съжалявам, че се налага да попитам, но вие включително и сам отворихте тази тема. Кога започнаха вашите сексуални отношения с Ивайло Калушев? И разбира се, без да навлизаме в детайли, как се случи това? Точната година, дали съм бил точно на 15 или на 16, отново не мога да кажа със сигурност. Знам, че вече живях с тях и си спомням, че преди това да се случи първият ми контакт сексуален с него, си спомням, че сме правили много сеанси, случиха се много, нали, тогава сме правили и групови сеанси. Под сеанси имам предвид по-скоро хипнотерапевтични, не, как да кажа, буддийски нали, практики, в които нали, човек ляга, той води сеанса. Нали, Калушев, случвало си и други хора, и Невена също е водил сеанси. И в тези сеанси аз съм виждал и така са ме насочвали да виждам мои предишни животи, като да видиш, нали, това е къде е границата на въображението и така нататък. Мисля, че няма смисъл да говоря, но ми е представено сега ще видиш един живот и ми кажи какво виждаш и сега кои сме там. И ми бяха представени така животи, в които аз виждам общи животи с тях, животи, в които аз съм жена, животи, в които съм бил във връзка с някой от тях, както и съвсем други теми, нали? Не е било само това. Но го споменавам, защото на етапа, на който вече се случи това с Калушев за пръв път,
аз си спомням много добре, че бяхме в стаята му и че аз му споделих, че имам първо, че съм имал колебания за себе си, дали не съм гей, нали. Той много пъти е говорил за мъжката и женската енергия, как никой не е напълно мъж и напълно жена, как имаме и двете в нас, неща, които за мен звучаха доста логично. И много пъти сме си говорили за моята сексуалност, за това. Вие на колко години сте тогава? От 15 започнах да водя нали, все по-интимни и по-интимни разговори. Той на колко години е тогава? Трудно ми е да ви кажа, но може би на 40 нещо би трябвало да бъде. Да не е бил в късните си 30, се опитвам да изчисля годините. Ясно е, че вие сте на 15 години, а той е мъж в зряла възраст. Да. Той е мъж в зряла възраст, със сигурност беше. И го възприемах така, дори като някаква бащина фигура в началото. Колкото и да е гнусно в контекста на всичко, което се случи преди това. След това, но идеята е, че първия път това беше след споделяне мое лично, в което съм му казал, нали, че аз съм имал и колебания за себе си и съм му казал, че имам привличане и към Невена и към него, може би. Това беше изречено с много така срам и несигурност. И тогава просто се случиха нещата. Тоест, можем да кажем, няма нужда да навлизаме в детайли, разбира се, но можем да кажем, че тази медитативните практики и така нататък по някакъв начин са довели до преминаване на границата, на тази граница. Ами да, самите медитативни практики тогава още не ставаше въпрос за сексуални практики. В началото беше изключително свързано само с визуализация, светлина и така нататък. Сеансите по-скоро бяха това, което, нали, и насочването в сеанси, защото аз ги разграничавам от медитацията като, нали, буддийска практика, която също имаше и този елемент. Не, че е важно. Да отворим една скоба, че този разговор няма за цел да настрои хората срещу будизма, която е една съвсем легитимна религия и вероятно вие може би продължавате да се чувствате свързан по някакъв начин с нея. Да, просто това беше важно да се уточни. Вие сте бил непълнолетен. Бил ли сте по някакъв начин притеснявали ли сте се, че сте бил сниман или това по някакъв начин да е било документирано, което сте правили с Ивайло? Значи аз за мои собствени снимки съм имал подозрения и опасения, най-вече защото такива са ми правени, нали, в контекст, в който ние вече бяхме предприели плаване и аз бях на един от островите, не мога да ви кажа дали на Капо Верде или в Канарските, на които той ме снима докато съм гол. Да, и какво се случи след това? Но причината да също така и съм виждал виждал съм снимка, на която ми се... Няма нужда да казвате името на човека. Да, на която той много бързо смени на лаптопа, в която човека беше в медитативна поза, беше от мъжки пол и на мен поне ми се стори, че беше гол. Той изключително бързо, нали, смени снимката. Аз го попитах, нали, какво беше това и той каза, не, нищо няма значение там. Нещо с мотолеви и аз тогава ми направих впечатление, но си казах, че може да не съм видял, че е чисто гол, може да е бил с гащи само, но беше очевидно разголен човек. Добре, т.е. имало е и по някакъв начин документиране. Полицията има достъп до неговите, доколкото разбрахме, проверяват телефони, лаптопи, компютри. Надяваме се, че би следвало да се погрижат, ако има такъв материал. Ние няма как да знаем и да го потвърдим това нещо на този етап. Да преминем и към решението вие да заминете в друга държава. Да, може ли само да вметна нещо набързо? Разбира се. За това, което знам от майка ми, че тя е научила още преди години за моето за даването на показателства пред ГДБОП, това за мен лично малко ме обезверява, че този човек, знаейки от толкова време и той, бидейки много параноичен, както съм го наблюдал през годините, според мен той
имаше доста добра компютърна грамотност, така че Ага, имате предвид, че всичко това може да е заличено. съмнявам се, той ми изтри на мен имейла, само искам да го вмета, може би ще минем пак през това, но той имаше изключително добра компютърна грамотност и специфично на сексуална тематика и на други ми е казвал, че той лично даже е участвал някога в подобни акции, в които той помага това да се разреши. Казва ми е, че знае как да се пази, показва ми е сайта в дълбоката мрежа, така както аз го разбрах. Така че това силно съмнявам, че тези снимки моите ще бъдат открити. Но, или каквито и да било, ако той е имал подозрение, както аз разбрах, че майка ми е знаела още от преди това, просто го вмятам като скова. Иначе за пътуването, да, кажете. Да, смятате ли, че може да има хора, и други хора, които да са знаели за това, което се случва? Свидетели? Имам само предположения. Аз никога не съм обсъждал вербално нито с Деян, нито с Невена. Не съм обсъждал това. Мен беше много срам и винаги гледах да го прикривам както мога. Него като че ли не му пукаше толкова, но винаги... Защо така мислите, че не му е пукал? Ами, според мен те може би са знаели. Никога официално не сме говорили на тази тема. Мен беше изключително срам от това и ние също така пътувахме, особено когато бяхме на яхтата, на лодката, с която се случи това пътуване. Ние бяхме изключително на така близка територия. Задната каюта, в която той живееше и в която са се случвали неща, имаше прозорци от всички страни. И той, за разлика от мене, когато съм се стремял, нали, когато се случва нещо такова, да прикрия, да сложа пердета и така нататък, той по-скоро беше такъв, добре, да, ако искаш, айде, да, дръпни пердетата и така нататък. Така че за мен те двамата поне трябва, също така подозирам, че са чували неща през годините. Добре, да минем на друга тема, ако искате. Ще им бъдат зададени тези въпроси, разбира се. Вие, по ваши твърдения и вашето семейство, сте били основни донори както на тези пътешествия. Знаем вече, че се предприема пътешествие с яхта, с което стигате в един момент до Мексико, където и се закупуват 2 имота. Първо ранчо, след което и имота в джунглата, в който има пещера. Виждали сме вече и документален филм от там. Как се случи това и за какви средства говорим? Ами майка ми мисля, че горе-долу днеска така с половиността си призна за големите приношения, както ги наричахме към Калушев, които се случваха. Приношение е синоним на дарение, така е? Да, аз даже сега ми е трудно да ги облека в друга дума, защото то винаги се случваше с тези думи, нали, това винаги е било приношение, винаги се е давало така към ламата, нали, никога не е било формулирано по друг начин и това винаги е било в спиритуален контекст, нали, в който тя включително и казва, нали, ето и пари за храна, но винаги големите дарения, които се случиха, нали, тя спомена за закупуването на къщата, което е направила на по-висока цена. Това е... Къщата е изповядана на данъчна основа, това сме го проверили, това може много лесно да се види, но обикновено, както знаем, сделките за имоти в България се случват за десетки пъти по-високи. Да, това се случи и тогава аз, въпреки че бях на 16, тъй като ме подписаха като собственик, тогава с съгласието на родител. Аз си спомням, че тогава разбрах горе-долу за какви суми, не си спомням точната сума, но беше доста висока, тя мисля, че каза сама. Но в последствие, когато не е ставал въпрос за продажба на каквото и да било, а просто за чисто дарение, което майка ми правеше, много пъти през годините, имайте предвид, че тя и злата е продавала, нали, аз включително даже в Rolex, мисля, че бях един от пътите с нея, когато едно кюлче злато тя продаде. То беше намерено от Георги, който, доколкото разбрах, вече не е сред живите. Това е бащата на Ивайло, който го беше намерил в Краево. Тя го беше скрила жената в някакво съндъче. И злата, и общи сметки, доколкото разбрах с баща ми, затова не съм съвсем сигурен, но трябва да се направи разследване, но от нейните лични финанси със сигурност и мисля, че и от общите сметки с баща ми, тя през годините вадеше и даваше. Понякога, в последствие, когато станах пълнолетен, на моята банкова сметка, която, нали, с помощта на Калушев отворих там в Сантандер, това може би не трябва да казвам точната банка, но
И преди това се е случвало, нали, още при покупката на къщата и след това, когато аз още не можех да боравя с банкови сметки, се е случвало понякога на Ивайло, понякога път през други канали. Спомням си, че и през Невена Стаева със сигурност се бяха случили някакви плащания, вече ми е мъгляво. Казахте ми, че когато сте навършили пълнолетие, пътувате специално до България от Мексико, за да източат вашите спестовни сметки, които в семейството е отделяло за вашето образование, за да финансират живота на групата в Мексико, който, доколкото виждаме и разбираме, е бил доста ухолен. Точно така, да. Добре формулирано и е точно ухолен беше от гледна точка на това какво закупува Калушев. Иначе от към храна си спомням, че дори имахме бюджет и не можехме, нали, не винаги сме си позволявали, ако си представите някакви много угощения, нали, неверно често готвеше. Това не означава, че съм годувал, но си спомням, че гледаше се цената на наденичките, но за сметка на това, нали, той си купуваше винаги нова кола, нали, нов Нисан, нали, това, което майка ми каза за кемпера, не знам дали е така, но знам, че за тези покупки винаги е било нова кола. Последен писък на модата DPV, това е средство, с които се мъркаше по вода. И това са вашите пари, парите на вашето семейство. Така, имало и пари, които със сигурност са дошли от продажбата на Невена и на останалите хора. Те всички набутваха пари. Тоест, това беше общи пари, които то беше като комуна, точно както се случва, в което се случва приношение от всеки един от членовете, който според джоба си. Невена знам, че си продаде къщата, тези пари трябва също да са долната къща отдолу в Краево. Деян си продаде колите, т.е. всеки каквото имаше продаде. Така че от тях също е имало финансиране. Но аз поне смятам, че основно това идва от... Защото вашето семейство е с частен бизнес и с сериозни финанси. С сериозни финанси, да, и те това много добре го знаеха и това нещо, доколкото разбирам от баща ми, аз говорих онзи ден отново пак, за да го питам, нали, той твърди, че е над милион. Спокойно над 1 милион лева. Това трябва да се установи, да се проверят всичките сметки. Добре, да изясним и кога се появяват и други деца в тази група, която между другото вие в предварителния ни разговор нарекохте секта. Да. Ами за мен това е определено секта. Сега вече като мина известно време и се дистанцирах, анализирах и след известно така преосмислене на това, което ми се е случило и ближене на рани, си е секта, да. Първият път, когато се появи дете там на място, което живееше с тях, беше Ники Златков, който дойде тогава с семейството си, Ралица, нейният тогавашен съпруг и детето, което, доколкото помня, беше тяхно дете общо. Това коя година някъде се случва и на колко години е Николай тогава? Ники беше доста малък. Трудно ми е да ви кажа и точната година, в която те идват, но трябва да е било след 2012-13 със сигурност, защото ние вече бяхме установени. Тоест, говорим някъде около 2014 година по спомен. Добре. И те имаха ли това семейство? Имаха ли средства, с които също подпомагат? Помня, че групата. Съпругът имаше някакъв магазин или бизнес в Северна Америка. Не мога да кажа точно колко са, но знам, че бяха достатъчно заможни да си позволят да живеят в Тенерифе и също така, доколкото си спомням, да го пращат там на частно училище някакво, мисля, че беше, или пансион, не знам какво беше, но мисля, че със сигурност не са били заможни колкото родителите ми, но не мисля, че бяха бедни. Целта не е, разбира се, да се ровим на хората личния живот и финансите, да се опитаме да очертаем модела на функциониране на тази организация и как се е финансирала тя, защото говорим за впечатляващи средства, погледнато отстрани. И това, което можем да кажем е, че виждаме по-скоро организация, която работи точно на принципа на секта, в която членовете финансират и дават все повече и повече. Да. И кой контролираше парите? Парите се контролираха от Иво с помощта на Деян. Знам, че някои неща се случваха през Деян, защото не съм сигурен даже дали собствеността в Мексико не беше на escrow акаунта на Деян. Спомням си тогава, че той помагаше с тези неща, също така, нали, Деян беше
доста често се срещаше с хора, той оговаряше, примерно, когато трябва да се закупи имот, правеше огледи и така нататък. Иначе за средствата, само с две думи да кажа, че при покупка, например, на простата лодка, която беше закупена с пазарлък и беше на доста изгодна цена от това, което чух, нали, че се хваляха, впоследствие беше продадена и тази продажба най-вероятно е била по-добре нали, за тях финансово, изгодно за тях финансово. Също така продажбата в Мексико впоследствие на тези имоти, това нещо се разрастваше, там регион е изключително туристически, така че може да си представите един имот, който тогава е закупен на ни пари. Даже си спомням, че ако не се лъжа, собствениците бяха относително закъсали за пари и го продаваха набързо и затова беше идеален за тях. И майка ми направи въпреки това още приношение, за да може то да се закупи. Съм убеден, че години по-късно, когато те са го продали, това най-вероятно е било на значително по-висока цена. Говорим за милиони долари най-вероятно. Според мен, мога само да гадая. Но там имаше такива имения, които беше известно, че струват милиони и не изглеждаха нещо, кой знае колко по-впечатляващо. Понеже се върти, излязоха доста публикации във връзка и с другия Ивайло, който беше загина при първия инцидент край Петрохан, че той е бил успешен адвокат и дори, че е работил по делото на Росатом срещу България. Той заможен ли беше? Понеже той се спряга като фигура, която евентуално би могла да е финансирала групата. Трудно ми е да ви кажа дали беше заможен. Той знам, че също беше направил приношение на Иво, но аз мисля, че по това време те не се нуждаеха от повече приношения. И съответно той, съм чувал даже, че е връщал приношения, които са давали, нали, хората. Пламен по това време, мисля, че също беше дал каквото има, той живееше, нали, без... той сам си изкарваше, той беше един от малкото хора там, които буквално работеха за да живеят. Нали, защото наратива, който беше, че всички се гмуркаме и с това си изкараме прехраната, аз включително го поддържах и пред родителите ми, защото нали, така го изкарвахме нарочно, но реално не съм наясно нито с Ивей, нито с Пламен с какви пари са дошли, но знам, че те живееха като всички останали в последствие и не мисля, че Ивей беше с някакво тогава, на този етап, в който съм живял с него. Там не мисля, че беше... Но казвате, защото ние виждаме и документален филм, и доста снимки, и една история, разказана и в екстремни издания в България за тези хора, които развиват изключително успешен бизнес в Мексико. Това не беше ли така по ваши впечатления? Мога да ви кажа, че те го представяха се едно, те са, както и в будизма, нали, и това беше едно огромно пренадуване. Аз не мисля, че Калушев не е бил добър спелеолог, напротив, той беше и добър гмуркач, той беше истински пещерняк, така че в това няма, нали, заблуда. Заблудата по-скоро винаги е била в пренадуване на дейността. В това не е как всъщност дейността на Diving Mexico е изключително успешна, как се изкарват пари, как постоянно водим, докато бях там, нали, пред България и така нататък. Истината е, че тогава не правихме кой знае какви курсове, особено хората вътре в близката общност, оставям Пламен на страна, защото той постоянно се гмуркаше, за да изкарва пари. Тогава тези курсове, които са изкарани, определено не мисля, че са наваксали дори само пещените курсове, които Деян закупи, които бяха над 10 000 долара, си спомням, че бяха общо неговите пещерни курсове, за да стане той инструктор в INTD, защото там е изключително така, това е скъп занаят, който, особено тези курсове с пренадути цени и така нататък. И реалните клиенти, които ние сме имали, като изключим разни българи, които са идвали покрай спиритуалното или от планинските кръгове и така нататък, които са идвали, или други такива среди, които са идвали на гости в Мексико, на които аз лично също съм правил курс за гмуркане. Аз дори не помня да сме имали кой знае колко клиентите, най-вероятно се броят на пръстите на двете ръце. Общо за всички години. Занимаваха ли се с природозащитна дейност? Защото едно от нещата, които виждаме и покрай дейността на тази агенция за опазване на защитените територии, имиджа, който се гради е на хора, които мило и драго дават за природата. Имало ли е природозащитна дейност преди това в Мексико по някакъв начин и такова отношение? По принцип, Калушев на думи говореше добре за дърветата, нали? Това е хубаво дърво и така нататък. На практика, обаче, ние първо, че секохме, особено на
този имот, който беше в пещерата, изсякохме толкова много дървета. Аз включително съм помагал. Викали сме и май да секат. Говориме, нали, за чекулени дървета, мисля, че се наричат, не знам как е, сапат или беше, как беше това дърво, дето пуска чугун. Той имаше огромна резачка штил. Това си го спомням. За какво ви бяха тия дървета? За да може да се строи там или? Първо, че там се построиха две доста така луксозни палапи. Това са постройки с сламен покрив. Второ, че пречеха просто да се минава като хората и съответно там сеч тежка падаше и от изгаряне на толкова много и палми, и дървета. В смисъл, това съм го правил аз като помощ, защото аз нямахме, както казах, много клиенти, пък и аз в един момент станаха все повече и повече скандали. Аз в един момент живеех там заедно с Пламен в джунглата. Много се сечахме. Ще ви кажа една история, която... Ма защо? За да продавате дървесина или защо Не, просто разчиствахме. Там около входа на пещерата, да речем, стигането до самата пещера беше труден. Обаче ние след първоначалното прокарване, нали, на пътечка, след това там решихме, че искаме да е разредена гората и че искаме, т.е. не просто санитарна сеч, че искахме да се вижда добре. Това си го спомням, защото аз и там и горе съм се сцепил да сека и с мачете, и с резачка. На мен не ми даваха, но съм използвал трионче, такова мъничко мисля, че съм използвал, но най-вече с мачетата работехме тогава. Казахте, че искате да ми разкажете някаква история. Да, това знам, че ще звучи изключително скандално или невероятно, не знам как така, но искам да ви кажа една история за едни прилепчета, които ние тогава убихме в тази пещера, Калушев и Деян, което се случи в един момент. Ние искахме тази пещера да я използваме за туризъм, т.е. искаме да водим там хора. Аз видях една маса, на която вечери са се правили, с едно като обучение. Да, аз също видях тези снимки в последствие, като се разтърсих, но тогава маса нямаше и площадка. Първоначално беше в едно изключително сурово състояние тази пещера, като я закупихме и природата беше обрасла, нямаше и палапа. Последствие там се разчисти, направи се палапа, сумати неща, те построиха ступа, буддийска и така нататък. Но тази пещера, която включително и с помпа сме смукали за бокуци, в един момент стана ясно, че вътре живееха едни птички, мисля, че нот се казваха птичките, и прилепи. И в един момент Калушев и Деян решиха, че тези прилепи трябва да изчезнат от там. Това, което последва, беше, че те сложиха тежки найлони отпред по цялото протежение на пещерата, сложиха найлони и вътре вкараха помпата, тя като за букук помпа, с която смукахме. Тези всичките душички изпопадаха в водата и аз после ми ги даваха на мен, аз съм ги горил на клада. Това съм го разказвал и на мои приятели, защото те ме питаха тези хора, буддисти ли са, какви са. Нали, аз съм им казал, че са да, но са доста контроверсиални, нали, така се определят. Това също се случи. Добре, да как си го обяснявате? Знам, че не сте запознат с Петрохан. Как си го обяснявате понеже сте човек, който ги познава, рядко имаме възможността да говорим с хора, които ги познават и дават някаква по-различна картина. Как си обяснявате тази трансформация в горски рейнджери, които пазят горите на Петрохан и на Понур планина? Да ви кажа, опитвам се да си обясня, т.е. аз мога само да гадая точно как, но мога да ви кажа, че Калушев още на Краево, когато бяхме, нали, още когато се запознах с него и така, винаги е имал така едно, как да кажа, освен първо, че аз, когато напусках къщата, те извадиха от едни скривалища оръжия. Така че те оръжия още тогава имаха. Това е важно. Къде? В Краево, преди да тръгнем на пътешествието, в един момент, те и до ден днешен има скривалища. Те се виждат, те се личат, някои от тях бяха, едното беше в стаята на Невена, имаше плочки, върху които седеше килим, в стената имаше такива като отворчета. Какви оръжия? Огнестрелни оръжия? Пистолети. Сега, дали са били газови или огнестрелни, аз на този етап не съм и разбирал. Спомням си само, че Калушев, когато го питах, не знам дали исках аз да го видя това, но когато го попитах за тези оръжия, аз си спомням, че той ми каза, че те нямат номер. Тоест, че те са незаконни. Да, аз сега знам, но той тогава просто ми каза, те са такива специални, без номер. Аз тогава, нали, не разбрах защо изобщо са без номер, какво значи това, защо е съществено. Нали, той ми каза и така нататък. И питах го защо и какво. И той ми каза, все едно, нали, като за защита и така нататък.
От какво защита? Не знам, в смисъл, не... Някой заплашвал ли ви е? О, не, по това време въобще не става въпрос за някакви заплахи и така нататък. Мисълта ми е, че също така се обличаха, аз тогава даже имам, мисля, че си ги пазя тия панталони. Всички тогава си спомням, че имаха поне по един чифт такива Милитари. милитари, да, камуфлажни, които ние си купувахме там от, няма да ги назовавам, два магазина. Си спомням, че съм ходил и аз в тези магазини, като още преди да замина за Мексико и сме си купували такава екипировка. Той си беше купил такъв нож, един много заплашително мъничък нож, мисля, че тактически се казваше, специално, който ни е показвал как се реже с него. Така че бих казал, че увличане, нали, той в последствие използваше харпун на лодката, за да лови скатове, риби и така нататък, и въдици е използвал. Винаги е имало такова едно отвличане към, бих казал, към техника, към оръжия, към този тип неща. Той разбираше от хам радио, аз даже се опитвах тогава да уча за антени, за такива неща. Като цяло доста неща са ми правили впечатление, които сега си ги обяснявам, нали, това рейнджърство, което е прераснало. Добре, стана дума също днес в разказа за вас и за това как се разделяте в един момент. И според версията на майка ви, вие сте така по-скоро проявил ревност към това, че всъщност Николай е бил възприеман като така, сякаш не знам как да се изразя, нали, по-перспективен от вас в духовната сфера. Как се стигна до там, че през 2017 година, доколкото разбирам, вие в крайна сметка си тръгвате от тази група? Имате влошаване на отношенията. Защо? Да, то по принцип това влошаване на отношенията беше доста така, случваше се от доста време преди това, т.е. то не е било рязка ескалация. То си се натрупваше с годините, аз дори бях изпратен обратно в България след всичките тези дарени и случки, бях изпратен да правя ретрит сам, 6 месечен, в които бях инструктиран, нали, да не излизам от втория етаж. За мен се грижи един от човек от близкото обкръжение на Калушев, който беше изпратен с мен в България. И аз прекарах 6 месеца. Това беше изключително трудно и тежко за мен изпитание. Много неща. Също така съм имал... Защо да ходите на ретрит? Да се поправяте? Защо? Да си оправя отношението. Но конкретно за Ники, аз още с идването му започна да ми светва лампичка в главата и аз започнах да го питам дали това, което с мен се случва, нали, той не го има предвид и за Ники в сексуално отношение. Той беше изключително малък. Той първо, че тогава ми реагира остро и второ ми каза, че той идва с родителите си, че той има проблеми да си спомням в училище или къде и че е доста асоциален и така нататък. И аз вместо да се радвам, нали, че ще помогнем на това дете, аз изпитвам ревност. Той ми беше нарекал, че, нали, още тогава ми беше казал. Истината, за да съм искрен, аз трябва да призная, че освен че съм имал загриженост, нали, това, което каза майка ми, не е напълно неоснователно. Аз наистина усещах и завист и ревност. Той се превърна много бързо в нов фокус. Знам колко е болно предвид това, че най-вероятно с него се е случвало също като с мен. Аз в прав текст съм питал Калушев, съм го питал. И след това, не само преди да дойде, съм го питал с Ники дали се е случвало такова нещо. И той ми отричаше и ми казваше, не, това, че с теб се случва това, не означава, че това е и за другите въжи. Ти имаш собствен път. Това, което е добре за един човек, не е добре за друг. Се надяваме, че наистина е било така. Това е нещо, което надали ще разберем. За съжаление, хората вече не са сред живите, които са въвлечени в тази история. Да, за Ники ми е особено тежко, защото това момче никога не е имало нормално детство. Той... В смисъл, аз успях да се отцепя. Извинявайте, аз успях да се отцепя. Защото и преди това, независимо, нали, какво съм правил и дали съм пушил или не, си бях пубертет. Бях имал гаджета, момичета, бях спал с момиче, бях имал някакви приятели, дори не кой знае какви приятелства. Докато това момче, той никога няма и да има. Той е съвсем малък и той от тогава си е пуснат по парзалката, индоктриниран, медитации, не знам си какво, после и рейнджърство.
Говорихме за момента с влошаването на отношенията между вас. Вие ми споделихте, че сте имали много негативни усещания там. Да, аз съм се карал за всякакви неща. Тук е важно да отбележа, че аз наистина не, съм бил и доста и мърляв, и неподреден. Имал съм и проблеми чисто битови и хората, които бяха там, включително и Деяни Невена, и са ми помагали в това отношение. Те са водили разговори с мен, аз имах издължение да чисти ултара. Имали сме такъв тип битови разпри, не е било това. Имали сме обаче и караници за чисто за това, че аз му казах, нали, в прав текст съм му казал, че аз изпитвам страшни съмнения към него. И съм му казвал в прав текст, особено когато, нали, се случи смяната от така класически будизъм, нали, който той е практики, установени практики в будизма, които се предават от учител на ученик. В един момент аз се появих в кухнята в Мексико и разбрах, че ние вече сме Скай Дарма, че той преподава негови нови учения, които той, нали, аз получава директно от просветлени същества, което, нали, то не е нечувано в будизма. Има такива, наричат се тертони, но това е изключително контроверсиално, изключително ново и за мен беше доста шокиращо. Аз тогава също и за това съм имал с него разпри. Той ми каза: ти какво правиш тук, щом не вярваш в мен? Нали, аз казах: извиняй, просто това за мен е супер яско и странно и, нали, и за това сме имали, и за Ники сме имали, и за... Извинявайте, да. Звучи като винаги да сте бил човек с мнение. Другите хора позволяваха ли си такива неща? Да критикуват, да питат, да се интересуват от неща така във връзка с поведението и управлението на вашата група? Честно да ви кажа, от близките хора, аз не мисля, че някой някога, т.е. те може да са имали вътрешни конфликти, аз не мога да говоря от тяхна страна, знам, че Невена, нали, ми е казвала чисто така по-приятелски, че и тя има лични, така, не знам, не ми е казвала колебания за Иво, но си спомням, че е изразявал, казва, че има такива съмнения, че това е естествено и че те трябва да се преборват и да се справят с тях и винаги аз мога да говоря с нея, като им такива съмнения за него. Нали, знам обаче, че който не правеше това, което, нали, той инструктира и казва, много бързо си отиваше оттам. Аз също, нали, съм имал случаи, в които съм спорил с него и съм му казвал: добре, да, аз, нали, така и така съм на това. Нали, той казва: виж какво, тук ти ако искаш ходи, нали, ходи където искаш. Ако не правиш това, което ти казвам, ти не можеш си тук. Нали, и аз съм си говорил с него дори чисто на тема секта. Аз даже на майтап съм му казвал как се отличаваме, нали, защото, нали, ламаизма. Питал съм го конкретни въпроси. Той беше изключително артикулиран, изключително начетен човек в това отношение и отговорите, които даваше, бяха много аргументативни и е казвал: на теория не се различава. Това няма да го чуеш от западен, от източен учител, нали, от тибетец, но на теория не се различава. Ако ламата ти каже утре, че небето е розово, то е розово за тебе. А ако ти каже да си откъснеш косъм от носа, мисля, че някакъв такъв пример беше дал, ти ако не го направиш технически, нали, не си ученик. Така че ти можеш да правиш каквото искаш. Щом искаш да имаш, примерно, аз съм му казал, че искам да имам гадже, момиче, даже съм питал дали не може да имам. Така: ходи извън, пускам те, ходи си, обаче от тук това при мен няма да се случва. Нали? Даже ми се подигравало за това. Както и да е. Но... Казахте ми също и в предварителния разговор, че дори сте имали физически проявления на стреса и негативните емоции, които в един момент сте започнали да изпитвате там. Да, това е така. Си ръцете си ги стисках. Това ми беше като нервен тик. Си правих си рани. Аз до ден днешен, даже не знам сега дали нямам малко пак покрай цялото нещо, си правих малко като... предполагам, че обсесивно-компулсивно никой не са ми поставили така диагноза, но това, което съм чел, най-вероятно нещо такова. Най-вече когато ходих, спомням си колко беше зле това с физическото проявление на психологическото ми състояние беше, че в един от пътите, когато вече бях искал пари, майка ми беше купила лодката, т.е. беше купила къщата и след това беше направила приношение, аз трябваше да отида до България, за да искам още пари от родителите ми, защото
чуда се колко пътите за искане на пари беше това, но мисля, че това беше когато трябваше да се закупи къщата в Мексико. Или къщата, или другият лот не достигаха. И аз тогава говорих с Каушев и той ми каза, че майка ми трябва смелост, защото тя е стисната като мен и че трябва аз да се опитам да, нали, смисъл, ти не искаш ли да помогнеш? Не виждаш ли, че можеш да помогнеш и така нататък. Аз му казах, че аз нищо не мога да направя, че това не са мои пари. Тогава си спомням, че говорих открито и с баща ми. Защото то се водеше до един момент тайна, в един момент той разбра за парите, не мога да ви кажа точно кога разбра и кога разбра за колко много от парите са заграбени, защото знам, че тя и от общи сметки, ако не се лъжа, взима. Но тогава си спомням, че аз трябваше да го убедя той да инвестира в нас и че ние ще изградим собствен център за гмуркане, че така ще изкарваме пари. Не си спомням дали не беше казал, че и ние ще сме със собственик. Аз мисля, че това беше част от уговорката с нали, аргументи, за които да може да се убеди той. Той беше казал тогава, нека майка ти да бъде или аз да бъдем съсобственици, нали? Да, той е предприемач, баща ви, доколкото разбирам. Да, И да. може и да е В смисъл, смислена беше инвестиция. му странно как аз така, нали, те ще искат пари и аз ще искам за тях пари. И аз тогава си спомням, че му казах, че той не иска да съдейства баща ми, че има такива и такива условия и го каза, това няма как да стане. Убеди го да, нали, и тогава си спомням, че той ми беше казал, че ако не се случат нещата, това ще бъде заради моята вътрешна стиснатост. Все едно, че те нещата вселенски зависят от мене, защото това е моето лично възприятие. Но ако не се случат, нали, това е за мен и до някъде на семейството ми кармата, че ние сме стиснати по принципи, мислим само за пари, ние сме. Той казваше, вие сте обсебени и тримата сте обсебени от пари. Да, и съответно той ги е обсебвал всъщност на практика. Да. В крайна сметка обаче вие успявате да си тръгнете оттам. Аз в един момент си тръгнах оттам след множество пререкания, след множество провокации. Случвали се неща. Няма да назовавам името и в един момент, освен всичко, той след дълги провокации, дори целунах едно момиче, тя беше по-малка от мене и аз само целувка, аз му споделих тогава за това. И той тогава си спомням, че не моментално, но в последствие той това го обърна като много сериозен аргумент. Направи ми скандал тогава за това. Изкара го като много голяма работа. Аз тогава по това време вече бяхме в много лоши взаимоотношения и без друго. Бяхме се карали за много неща. Бях направил и този ретрит. След този ретрит бяхме имали още няколко скандала. И на мен вече ми беше накипяло много сериозно. Аз имах и вече и много така вътрешно съмненията и подозренията си, можех да ги призная. Не знам дали и за вас, и за слушателите най-вероятно е трудно да си представите за колко съмненията, които са спрямо този човек, неща, които за един нормален човек са очевидни, как този човек е манипулатор и така нататък. За мен това беше срамно да си признавам пред себе си, защото той трябваше да е гуруто. Нали? Той всичко, дори най-провокативните неща, той дава примери как има други контроверсиални личности в будизма. Тогава аз вече гласно пред себе си си позволявах да мога да го обвинявам по този начин, защото преди това се опитвах да ги потискам, да ги разрешавам. И си тръгнах. Успях да си тръгна. Не знам дали осъзнавате, че вие сте един много смел човек. Благодаря ви за това. Аз не бих казал, че съм смел. Мисля, че просто в един момент толкова много поех, че просто не издържах. Смелостта за мен би била аз още тогава, нали, да бях скокнал и още в Мексико, може би да бях се опитал да направя нещо, но не се чувствам смел, определено. Да, кажете. И към края на този разговор, доколкото разбирам, с вас се е свързал и бащата на друго дете, което е там, полубрат на Ники. Да. Това, което видяхме от Теч в някое издание писмено, не мога да го цитирам в момента,
Може би беше Труд или Гласове. Една от двете медии, в които видяхме доста подробна информация, която е видимо от показанията на вас и на друг мъж. Потвърждавате ли, че бащата на това дете е също невръстно и той е свидетелствал във връзка с притеснения, че нещо може да се случва и с неговия син? Говорим за полубрат на Николай Златков. Да, него, когато аз първо, че се видях с него на живо, това е вече, като съм в България, вече съм подал и сигнали и така нататък. И той тогава ми сподели, че неговото малко дете, защото той Ники, доколкото разбирам, го беше преглътнал, че си е вече част от тях и така нататък. Но той ми каза, ми написа и още и по Фейсбук, после на живо ми разказа как неговото дете не си говори с него, че нали, той е настроен срещу тях, че той живее с Калушев и ходи на гости там. Всъщност не спомням дали живееше, но определено, че ходи на гости там. Къде? Тук за Мексико или за Петрохан? Тук Това е вече в България, в Петрохан. В България той ми казаше, че ходи на гости при тях, че малки не му говори, че не иска да се чува с тях. И аз тогава му казах, нали, аз преди това и по Фейсбук съм описал неща и съм му казвал аз какво съм преживявал, че трябва да потърси помощ. Аз тогава му предложих и го свързах с момчето, което беше от ГДБОП. Дадох му номера му, той каза, че се е свързал с него и че е говорил. По Телеграм общувахме и му дадох и това. И той каза, че установил връзка. Аз тогава се чух и отново с момчето от ГДБОП и му казах така и така. Нали, има такъв случай, този човек се е свързал с мен, ние се видяхме, може ли да ви свържа? Той каза да, свържи, ще се опитаме да му помогнем, както му аз казвам, той би трябвало да бъде, нали, като още един показател по случая, моля ви се, той се свърза с такива и такива проблеми. Така че това е за този човек. Можем да потвърдим, че сме видяли тази комуникация, т.е. поне всичко това, което казвате, сме го видяли и е вярно. Да, то го има в комуникацията. Разбира се, тя е лична комуникация. Mm-hmm. Благодаря ви, Валери, за всичко това, което ни споделихте. Има ли нещо, което пропускаме, което бихте искали да кажете в този разговор? Аз искам също да изкажа съболезнования на всички близки на покойните. Искрено съжалявам и за децата. Най-вече се чувствам, че трябваше да направя по някакъв начин повече. И по-скоро чувствам, че и държавата трябваше да направи повече, особено преди това, че те знаеха, че там се случват нередности. Искам да кажа и накратко една-две думи за всички, които познаваха Калушев и с които съм говорил. Някои от тях са хора, които са от спортни среди, с които съм се виждал и съм говорил през годините за тях. Това най-вероятно ще бъде трудно да бъде чуто. Някои си представям, че сигурно също биха били скептични. Искам само да ви кажа, че Калушев, освен че имаше, както казах, и добри страни, той искрено имаше и нали, неща, в които ми е помагал, както и на други хора, със сигурност. Аз знам, че той прави и лагери, на които не се е случвало нищо. Аз познавам някои от тези момчета, за които знам лично, че нали, те имат само добро да кажат за него. Мен лично ми е изключително болно да чета, нали, защото тези хора искрено вярват в него. И те трудно биха разбрали степента, до която този човек беше изключително изкусен манипулатор, както и съм убеден, че и хората от близкия му кръг биха отрекли за фанатизъм и за така нататък. Това нещо, той беше експерт в него и мога да ви уверя, също така, ако някой от тях се чувства гузен, че не го е забелязал това нещо, той беше изключително добър манипулатор и изкусен. И съжалявам, искрено съболезнование за всички, които са пострадали от цялото това нещо. Съболезнования, разбира се, на семействата и всички близки, които ще чуят този разговор. Смятам, че е много важен и наистина много ви благодарим за доверието да се свържете с нас, защото вие писахте на Бърт, след като виждате всъщност, че вашите показания са започнали да стават публично достояние и за това, че разказвате тази история. Аз мисля, че много изводи може да се направят и за действията на държавата, но и за нас като общество. И като обица на ухото,
да не се случват повече такива неща. Да. Благодаря ви, Валери. И аз ви благодаря.